Дами и господа, Росен Плевнелиев, президент на България от 2012 до 2017. Добър вечер. Добър вечер. Виждате ли потенциал за преговори? Миналия път се опитахте да посредничите между партиите за преодоляване на различията. Не се получи. Виждате ли потенциал за нови преговори? Нужни ли са медиатори в този случай отново? Винаги има нужда от медиатори, но този път си мисля, че дойде време по-различно, време разделно, време за отговорни политици. И от тази гледна точка аз съм оптимист, че има няколко много тежки проблема, които са толкова наболели, че ще накарат политиците да вземат своите отговорни решения, да България да види най-после светлина в тунела. Да го кажа в прав текст, ние сме изправени на ръба. На ръба. Ще дам само един пример, защото дори се очудих как, като че ли местните медии не отразиха посещението на канцлера Шолц в Румъния. И извън 20 минут на мореч, която той хваляше Румъния за всичко, той каза: Румъния е готова и тя ще влезе в Шенген и аз съм ваш адвокат. През октомври, нито думичка за България. Сега да помислим малко. Те ще ни отделят. Ако бъдем отделени от Румъния, знаете ли какво означава? И това ще случи следващите 3 месеца. Мрежа отгоре по Дунава, мрежа отдолу към Турция, мрежа отстрани към Сърбия. България на никъде. Буферна зона за мигранти, периферия, тежка и национализъм и популизъм, колкото повече мигранти. Стефан Цанев беше преди 3 седмици мой гост или преди месец и той по повод на Шенген каза: аз не разбирам толкова какви биха били предимствата и недостатъците, но самият факт, че ние ще останем единствени и ще бъдем отделени дори от Румъния, мен ме дразни като гражданин на България. И това ще случи следващите 3 месеца, но не само. Забележете, еврозоната пък решава бъдещето на нашите деца. Към момента Румъния е пълна със стратегически инвестиции, България нито една. Това вече трябва да казва достатъчно на тези политици, които се обясняват, че мислят как децата на България да се върнат, че всъщност това, което аз виждам, е вълна на ново изтичане на деца в България, ако не се засилим към еврозоната, защото само тогава имате стабилност, само тогава имате стратегически инвестиции. Следователно, това също се решава следващите месеци. А да поговорим ли поне мъничко две изречения за това, че ако нямаме бюджет, общините фалират, държавата е пред фалит. Ами да поговорим ли за това, че ние в момента живеем в една квази полупрезидентска република. Та нима най-после отговорните демократи, политически фактори в България не трябва поне мъничко да възстановят баланса в републиката. Но аз се чудя, господин президент. Да, тези неща, които казвате, са факт. Залогът е много голям. И се отнася за цялото поколение, но от друга страна, по повод на бюджета, чух Бойко Борисов да казва, че няма да подкрепи бюджет, който няма да бъде изпълняван от редовно правителство. А пък от Демократична България продължаваме промяната, казаха, че бюджета не трябва да се превръща в предмет на подобна битка. Тоест, ако, да кажем, заедно с ГЕРБ и ПП гласуват бюджет, ако ГЕРБ изпълнят обещанието си да гласуват поправките, даващи контрол върху главния прокурор, очаквате ли това да ги сближи? Сигурен съм. Знаете ли, когато дори играхме ролята на медиатори с Мони Паси, ние бяхме очудени, че практически имаме тотално препокриване по много от делата, които трябва да се свършат държава. Но по тези 5 приоритета, които аз ще изброя, Шенген, еврозона, реформа в правосъдието, която е обвързана и през плана за възстановяване, модернизацията на страната, бъдете сигурен, ако нямаме правителство, ние ще сгубим не милиард, 10 милиарда лева. Аз мога да го докажа това нещо, вероятно следващото интервю. И пето, в крайна сметка демокрацията като баланс, а не президентската република. Помислете малко за референдума, който става от Възраждане. Как отговаряте? Този референдум директно решава бъдещето на нашите деца за 20 години напред. Уважаеми господа от ПП и ДБ, събудете се, нека да е ясно. Правителство на малцинството не може да има. Първо, не е това е волята на българският народ. На тези избори той не каза това. Така че правителство на малцинството е една егоистична форма на нищо правене отново. Не. Трябва да се намери начин за единодействие. Вярно е, че сега е по-трудно, отколкото в цялата ни история на демократичния преход. Защо? Вие сте прав. Защото дори 90-та година червени с сини комунистрещи демократи, тежко противопоставяне, но те намираха начин да си говорят и да дърпат държавата напред. Договориха се за кръгла маса. Договориха за правителството на Попов. Сега виждаме, че ПП и ДБ са контра на всичко. Затова техен избор.
Дали те ще останат отстрани някъде на тези процеси, но отговорно политическо лидерство сега за България, за бъдещето на България, някъде с Възраждане, извинете, ама ПП слезаха на нивото на Възраждане. Добре де. Ако отидем на нови избори, вероятно Възраждане ще станат и втора политическа сила. Това ли иска? Въпросът е обаче, ако, да кажем, те не подкрепят правителство или проекто кабинет на ГЕРБ с първия мандат, ГЕРБ дали биха били склонни да подкрепят техен проекто кабинет с втория мандат? Няма да стане. Според мен това няма защо? Да стане. Нали говорим за отговорност? Да, отговорността означава, народът е казал много ясно, трябва да намерите обща формула. Никой не може да вини хората за това, че са гласували по начина, по който са гласували. Или не са гласували. Задачата на политиците е да намерят решение. Всичките тези кризи, обърнати в приоритети, сега веднага трябва да бъдат решени. ГЕРБ няма да извадят със сигурност или ще допуснат грешка, ако направят подход, какъвто ПП вече демонстрират с правителството на мълцинството. Това, което ГЕРБ трябва да направи, да отидат в парламента, открито пред всички и да кажат, ето пет приоритети, Шенген, Еврозона, план за възстановяване, модернизация на страната, възстановяване, демократичен баланс в републиката. Който иска да ги подкрепи? Готови сме да преговаряме с всички, които подкрепят тези приоритети. Това, разбира се, означава, че ще има и бюджет и всичко останало и ще има най-после финансова стабилност. Който подкрепи е добре дошъл за разговори. Ако те не подкрепят тези приоритети, нека да останат в групата на Възраждане. Тоест, вие смятате, че ако не получат подкрепа от ПП и Демократична България, тогава отиваме на нови избори. Защото би ли била желана подкрепа от ДПС, партия с двама, с санкциониран и по Магнитски, и отворен офис, какъвто е Делян Пеевски? ГЕРБ не може да управлява БСП, с ДПС. Да, това е ясно. И БСП, които се обявиха... Как да кажа, тяхната представа за мир в Украина много се доближава до руската представа за мир. Така, но аз очаквам, че отговорните политически лидери ще се съберат и ще говорят единствения вариант за мен. И виждам голяма вероятност това да се случи. Е да бъде програмно правителство с политическа подкрепа. Ето пет приоритета. Съгласни ли сте по тях да вървим напред? Вървим напред. Договаряме политическата подкрепа. Кой може да оглави такова правителство? Това е вече следващия въпрос. Хора има. Има страхотни българи, които са достатъчно отдалечени, които са независими и които могат да свършат тази работа. Въпросът обаче е, има ли съгласие по тези приоритети? Ако има, ние имаме зелена светлина да работи напред с едно програмно правителство, което има политическа подкрепа за тези приоритети, а за всичко друго партиите могат да бъдат различни. Въпросът е дали ПП ще подкрепят този приоритет. Вие помните ли миналия път, когато ми гостувахте, това беше непосредствено след изборите през октомври, вие казахте, че смятате шанс за съставяне на правителство в рамките на миналия парламент не повече от 30%. Сега колко е този процент? Аз искам да вярвам, че дори като слушах министър-председателя Станишев, ето вижте колко и аз се гордея, че принадлежа към това поколение, тяхното поколение. Той ляв политик, аз десен политик, ние си говорехме и движихме държавата напред. И аз мога да кажа, че съм съгласен с почти всички негови тези. И ако той казва 50 на 50, аз ще кажа 80 на 20, защото не искам да си мисля, че сегашните политици, особено проевропейските политически сили, продемократичните, ще извършат политическото самоубийство пред очите на нацията в следващите 2 до 3 месеца да ни запокитят в геополитическата орбита на Путин. Този референдум на Възраждане точно това иска. България в изолация, извън еврозоната, някъде в периферията. Или в президентската на Република на Радев, което е същото, или в някаква изолация от Шенген и еврозоната. Това се решава сега. Очаквате ли, как да кажа, нови подсещания по Магнитски от западните партньори на България? Партньорите виждат много внимателно какво се случва. Вероятно са оценили ефекта от Магнитски. Защото аз не искам да коментирам хората, които са плод на тези санкции, но не ми се струва, че беше нормално лица, особено от ПП, да ходят и спекулират с тази тема. Същевременно да се разнасят списъци наляво-надясно, кой би могъл да бъде следващия санкциониран от министър на финансите на България. Или, примерно, да се стартират 4-500 данъчни проверки на хора, за да може да се търси след това начин те да бъдат
подложени по някакъв начин или предложени за Магницки. Най-важното мое послание след това е много елементарно. Дори и в Вашингтон, да не говорим за Германия, чакайте, и за Брюксел. Чакайте, искате да кажете, че някой от ПП предлагал списък с хора, които да влязат по Магницки? Ако вие си говорите с бизнеса или с работодателските организации, тези списъци бяха публично известни. Ако си говорите с някои по-важни посланници... Аз съм чувал всякакви хипотези, да, за хора, но... Извинете, стига вече. Нали, държавите, това е факт, че има санкционирани. Очаквате ли? Чудесно е още това. Още санкционирани. Това е... Ако има, нека да има. Надяваме се това да става с аргументи, но да не се политизира. Защото ние очакваме не Съединените щати по един начин да се бъркат във външнополитическите дела и да играят от един или друг отбор. Аз мисля, че този извод вече е направен. Държавният департамент, специално с новия послание, който ще дойде, забележете, който не е политическо назначение, а кариерен дипломат, ще възстанови баланса. Аз съм убеден в това. Да не говорим, че европейците отдавна се притесняват. Извинете, но някакси, вижте ДБ. ДБ са член на ЕНП, на Европейската народна партия. Там са и ГЕРБ. ПП не са ясно къде са. По идеология те са леви популисти. Нали, аз не правя разлика между Асен Василев и Варуфакис. Такава разлика за мен няма. Един е ляв популист, финансов министър от Оксфорд, другия е ляв популист, финансов министър от Харвард. По действията ги видяхме. Но в ЕНП трябва да може да си говорим в Европейската народна партия. Въпрос на ценности. Кажете ми друго, господин Плевнелиев, как виждате ролята на президента Радев в тази ситуация? Бихме я нарекли нова, но тя много прилича на старата след октомври. Как мислите, че той ще хвърли ли мост между партиите? Ще се опита ли да ги сближи? Или по-скоро ще станем свидетели на една бърза процедура и ход към нови избори? Какъвто вариант също има? Моите наблюдения са, че президентът Радев направи всичко възможно да отслаби всяка една от политическите партии. Под високо вдигнатия му юмрук ние видяхме атаки и срещу ГЕРБ, и срещу ПП. Много внимателно подбрани послания. БСП се оплакват от същото. Така че да държиме политическият хоризонт в България на политическите партии, разделение, противопоставяние на други. В крайна сметка големия печелиш от всичко, което се случва е президента Радев. Само за една седмица шефове на ДАНС, 24 посланници. Цяла България е негова. Цяла България е негова. Но това е много голяма отговорност. Неговия рейтинг също страда от това нещо. Разбира се, и ще страда още повече поради простата причина, че в крайна сметка президента Радев действа популистски. Ето да ви дам един пример. В момента нашата индустрия продължава да бълва за Украйна. За какво му е на него да ги говори всичките тези неща? Вместо да излезе честно, ето премиера Станишев преди 10 минути. Излезте честно, кадете на хората. В крайна сметка България върши правилните дела. Ние трябва да помагаме на Украина. И още нещо последно. Вие знаете, че едно да продаваш, защото вие казахте нашата... Да, и New York Times написаха преди 2 седмици подобна статия от българските военни заводи. Но едно е да продаваш и да печелиш от това. Съвсем друго е да даряваш и политически да застанеш на страната на Украина. Да, и аз считам, че това второто е печеливща стратегия за България, когато духат силни геополитически ветрове. Колко страдахме от писането по салфетките на Чърчил и Сталин. Какво платихме през всичките тези години на изгубено бъдеще за българските деца. Нима не сме научили този урок. Сега, когато е тежко геополитическо противопоставяне, ние не можем да стоим разкрачени и накрая ще изедем шамарите от всички. Бъдете сигурни в това, както винаги до сега исторически се е случвало. Затова аз и мисля, че президента Раде в крайна сметка това, което той прави, то е очевидно. Вижте, Путин каза много ясно. Той каза, аз не воювам само срещу Украина, аз воювам срещу НАТО. България към днешна дата е най-слабият член на НАТО. Нашата армия продължава да има само руско въоръжение. Радев изпусна всякакви възможности да направи каквото и да било, за да приближи нашата армия като способности към западните. Аз нямам никакви съмнения кой е Радев. Европейските политици в България трябва да събудят и да направят правителство, което да възстанови баланса. Благодаря ви за този анализ. Дами и господа, бивш премиер и президент на България, гости в студиото на 120 минути. Продължаваме след малко.